околоочен, който е на цели пластири. Всичко казахме на чиста кожа. Примерно решите да си правите само околоочния вкъщи. Почиствате кожата и оттам насетне започвате грижата за околоочния. В момента кожата е чиста, измита. Продуктът е уникален. Казвам ви го от личен опит. Това са 100 пластира, които са страшно напоени. Когато вие си ги ползвате само ви за индивидуална грижа, този пластир, който е използван в момента, аз ще ви покажа. Вие може да си го сложите пак в кутийката, защото тази кутийка е много напоена с стягащия продукт. Това може да си го слагате у дома. Да се ориентирам. Да си го слагате у дома. Аз примерно какво правя? Прибера се вечер, ударя един душ, почистя си кожата и лягам мъничко, да може да ме вземе и тялото ми да отпочине. Слагам си двата пластира и това е хубавото, че може да си гледате телевизия. Слагате една възглавница на футьола, брадичката да е високо, да е повдигната и точно там си гледате телевизия, без да правите излишни бръчки. Ето тук слагам единия, слагам и другия пластир. Това може би и след работа с компютъра, продължителна работа. Особено за хора. Ще бъде отморяващо. Ма вие знаете ли аз? Да. Често като се върне човек много уморен. Да, като сложа пластирите. Ти очите много се изморят. Да. И това ще бъде много хубаво. Сложа пластирите и усещам как започва да ми... на момента усещам... Да, точно така. Отнема ти напрежението, отнема умора и чувстваш как става едно издърпване. Самия продукт започва да издърпва било турбички, било тъмни кръгове. И като стана, чувствам си... Просто погледа ми е друг. Погледа ми е по-свеж. Това може да си го оставите до момента, в който изсъхне. И ви казах, ако вие си ги ползвате, аз тук не мога да си позволя. Аз директно ги изхвърлям в кошчето. Обаче, ако вие си ги ползвате тези пластири, примерно това струва 37 лева ли беше? Да, без 20 стотинки. Тези 37 лева ми може да карате цяла година с него, тъй като е много навлажнен и много хубав продукт. И вкъщи винаги, дори да отивате някъде, да имате някакво мероприятие, прибирате се, слагате един околоочен, удряте душ, една машчица, околоочния и пак казвам, точният крем е като точното хапче за дадена болест. Как като вземете точното хапче, главата ви минава. По същия начин е и крема. Слагате си крема и се чувствате добре. Сега след малко, Лилка ни няма много да... Като отгоре са още влажни, намазнени, правя това упражнение. Ето. Правя така. То дори целите ти пръсти са попили от тази емулсия, включително когато е чиста кожата. Тази емулсия има стягащ ефект, повдигаш ако щете. Вие може да си пръстчетата в лицето да си попиете.